Здравейте и добре дошли в канала. Историята днес е много тежка, но и много позната. Предполагам, че няма човек, който да не е чул за бруталното убийство на Маги от Хасково, за зле свършената полицейска работа, за агонията на семейството й и за дългия път към справедливостта, пред който са изправени. Днешният случай, макар да е от другия край на света, е доста сходен и не знам колко поуки можем да извлечем от него, но със сигурност ще остави горчив привкус у вас. Приех предизвикателството на Деница Радонова, която си пожела тази история, но и не мога да отрека, че не ме предупреди колко е жестока и трудна за разказване. Реших все пак да я кача в канала, защото я почувствах близка до случилото се с Маги. И ми се иска с нея да акцентирам върху това, че когато на злото не се противодейства, то не стихва, а започва да се храни от тази безнаказаност и става все по-свирепо. А сега настанете се удобно и нека преминем към случая. Днешната история започва в края на ноември и по-точно на 25 ноември 1988 година, когато 17-годишната Джунко Фурута не се прибрала у дома след края на работния си ден. Тя била много отговорно момиче и определено не било типично за нея да не се обади на родителите си в случай, че ще закъснее или пък, че изобщо няма намерение да се прибере. Тя трябвало да си у дома около 8:30 вечерта, но когато нощта напреднала, а Джунко все още я нямало, родителите й, макар обезпокоени, не отишли веднага в полицията. Вместо това, баща й Акира, майка й и двамата й братя започнали да звънят на всички, които я познавали, за да ги попитат дали са виждали Джунко, дали са я чували и дали изобщо знаят къде може да се намира. Те решили също да поемат търсенето в свои ръце и започнали да обикалят из града с надеждата, че ще попаднат на Джунко и с това ще се сложи край на притесненията им. Сега, макар на нас да ни се струва малко безотговорно това, че не са се свързали с полицията веднага, то трябва да се опитаме да се поставим в техните обувки и да разберем, че в онзи момент те не са искали да си мислят най-лошото и да си правят изводи. Но в крайна сметка на 27 ноември, цели 2 дни по-късно, когато все още нямало и следа от Джунко, те решили, че не могат повече да игнорират реалността и подали сигнал в полицията за изчезнало лице. По-късно, същия ден, телефонът в дома им позвонил. Не успях да намеря информация кой е приел обаждането, но който и да е вдигнал телефонната слушалка, вероятно е изпитал облегчение, тъй като от другата страна на линията била Джунко. За съжаление, това облегчение не траяло дълго, защото това, което Джунко им казала, било далеч от успокояващо. Тя им казала, че е избягала, че не е в опасност и че ще остане при приятел, макар да не уточнила кой точно е този приятел. Изглежда сякаш Джунко е знаела, че изчезването й е докладано в полицията и че всички медии говорят за това. Но казала на семейството си, че не иска полицията да бъде намесена и че те трябва да оттеглят сигнала. Мога само да гадая как са се почувствали близките им и дали изобщо са й повярвали. Но е факт, че те оттеглили сигнала за изчезването й. Предполагам, че това обаждане ги е направило още по-съмнителни, но може би се страхували, че който и да я държи, може да й навреди, ако полицията започне разследване. Както вече казах, Джунко била много отговорна и това просто да реши да избяга от вкъщи не съответствало на характера й. Тя имала добри оценки в училище и почти никога не отсъствала от часовете. А и на работното си място тя демонстрирала същите качества. Тя започнала работа, защото искала да си събере пари, за да отиде на екскурзии с приятели, за да отпразнуват завършването на учебната година. Просто нямало никакви знаци в поведението й, че тя планира да избяга и да остави живота си зад гърба си. Още повече, вечерта, в която изчезнала,
Бил и последния епизод на любимото й телевизионно предаване и тя била споделила колко е развълнувана да се прибере вкъщи и да го гледа. Но вместо това, тя просто изчезнала. Нещо наистина не било както трябва. Всичко, което тя казала в този телефонен разговор, не е съответствало на нещата, които нейното семейство знаело за нея. Но тъй като не разполагали с друга информация относно местонахождението й, те били безсилни и можели единствено да седят и да чакат с надеждата, че Джунко скоро ще се върне от дома. Или че полицията ще я намери и ще потвърди, че е на сигурно място. Но дори след активното разследване от страна на властите, семейството й не получило никакви новини за Джунко в продължение на 4 месеца. И така, до 29 март 1989 година, когато детективите най-накрая намерили Джунко и се свързали с тях. Но вестите не били добри. Джунко била намерена мъртва, а тялото й било обезобразено до такава степен, че дори майка й не успяла да я разпознае. В момента на смъртта си тя тежала около 30 кг, а тялото й било покрито с белези. Било очевидно, че е била бита и подложена на ужасяващи мъчения. Дори полицаите, които са ставали свидетели на какви ли не гледки, били потресени. Отнело известно време на майка й да се съгласи, че това е тялото на дъщеря й. А когато го проумяла, тя започнала да крещи. Паднала на колене, напълно погълната от скръб и болка. Не само защото дъщеря е била мъртва, а и защото било очевидно, че е страдала ужасно преди да загуби живота си. Но сега, нека се върнем към деня, в който Джунко изчезва. На 25 ноември Джунко се прибирала от работа, когато пътя й пресекли двама млади мъже. 15-годишният Нобухаро Минато и 18-годишният Хироши Мияно. Те определено не били от типа хора, които бихте искали да срещнете потъмно. И двамата имали връзки с японската мафия Якудза и макар и да са били на достатъчно ниско ниво в иерархията, то те определено били доста опасни личности. И двамата имали история на нападения над млади жени, а на 25 ноември те били на лов за следващата си жертва. Те бродили из квартала в Мисато, като именно там било тяхното ловно поле. Хората, които живеели в района, казвали, че често чували писъци на млади жени, идващи от тъмните улички. Аз открих малко противоречива информация за това как Нобухаро и Хироши са избрали Джунко за своята следваща жертва, затова ще ви разкажа и двете версии. Първата е, че те никога не са виждали или говорили с Джунко преди да я атакуват в онази нощ и тя просто имала този ужасен късмет да попадне на грешното място в погрешното време. Според другата версия обаче, Джунко е познавала Хироши, защото са посещавали едно и също училище и той е бил влюбен в нея, което не би било изненадващо, защото Джунко била много красива, мила и се разбирала добре с всички момчета. Тя имала двама братя и в известен смисъл била мъжко момиче. Все пак тя не е излизала на много срещи с момчета и била скромна и срамежлива. Не пиела, не пушела, не ходила по купони и общо взето била наистина добро момиче. Като цяло тя притежавала всичко, което едно момче би харесало и вероятно Хироши е решил, че има шанс с нея. Той е поканил на среща, но Джунко отказала. Хироши не обичал отказа и не приемал не за отговор. В тази версия на историята той решил да й отмъсти за това, че го отрязала и заедно с Нобухаро измислили план. Когато Джунко се прибирала с велосипеда си, Нобухаро я следвал с мотора си. И когато му се отдава възможност, я блъснал, а Хироши бил този, който се впуснал да й помогне и да я спаси. Той прогонил Нобухаро и предложил да я изпрати до дома й, за да е сигурен, че е в безопасност. Той се държал като неин защитник, само за да спечели доверието й.
Той бил този рицар в блестящи доспехи, който е спасил. Но Джунко дори не подозирала, че всъщност влиза в добре подготвен капан. По път към дома й, Хироши някак си успял да убеди Джунко да влязат в един изоставен склад. Оттам той позвонил на всичките си приятели, за да се похвали, че ловът му и този път бил успешен. Обадил се също и на Нобухаро и му казал, че планът им е проработил. Обадил се и на други двама тинейджери – 17-годишният Джо Огура и 16-годишният Ясуши Уадаби. Те също, като Нобухаро и Хироши, имали проблеми с това да спазват законите. Макар и до този момент престъпленията им да не са били толкова сериозни. За Хироши и Нобухаро това не бил първият път, в който използват този коварен план. Случвало се било и преди Нобухаро да влезе в ролята на нападател, а Хироши на спасителят. Но при всички предишни пъти те са освобождавали момичето, което имало нещастието да му се довери. Този път обаче, вероятно поради лични мотиви, Хироши е решил да не пуска на свобода Джунко, а да я накаже за това, че се осмелила и изобщо да му откаже да излезе на среща с него. След като решението било взето, те отвели Джунко в Адачи, отдалечен квартал на Токио, където родителите на Нобухаро имали къща. Там те щели да бъдат практически необезпокоявани, тъй като родителите карали дълги смени на работа и почти нямали почивен ден. И така Нобухаро, Хироши, Ясуши и Джо заключили Джунко в стаята на Нобухаро. И докато тази нощ родителите й обикаляли града, за да я търсят, тя вече се намирала на километри от мястото, от което била отвлечена. Похитителите й предупредили Джунко, че ако се опита да избяга, то те или якудза ще я открият и тя и семейството й ще пострадат. Заплахите им били достатъчно убедителни, за да накарат Джунко да се съгласи да направи онова телефонно обаждане до семейството си и да каже, че доброволно е избягала от дома си. Те я принудили да го направи, за да спечелят достатъчно време. Време, в което да се гаврят с нея. И за съжаление, планът им проработил. Те спечелили цели 44 дни, които подложили бедното момиче на нечовешки мъки. Те я насилвали многократно и дори я споделяли с приятели, които в последствие не били идентифицирани. Така че ние можем само да гадаем колко на брой са били тези приятели и колко често са злоупотребявали с Джунко. Но разследващите предполагат, че са били около 100 души, които са посещавали къщата през тези 44 дни, като някои от тях са идвали повече от веднъж. Сега сигурно се питате как е възможно нито един от тези 100 човека да не се е почувствал зле от това, което се случва. И ще сте прави. Имало едно момче, чиято идентичност не е известна, което споделило с родителите си за това, което се случва в къщата на Нобухаро. Ужасените родители от своя страна се свързали с полицията и им казали всичко. Но ето тук идва изнервящата част от тази история. Когато детективите отишли в къщата, родителите на Нобухаро били там и те защитили сина си. Казали, че не са виждали Джунко в къщата и поддържали теорията си дори след като истината излязла наяве. На мен лично ми е трудно да проумея защо са казали това на разследващите. Дали ги е било страх от собственият им син, дали ги е било срам, че се е превърнал в чудовище и отрицанието е бил техния начин да се справят. Нямам идея, но е невъзможно да не са забелязали този поток от хора, които постоянно влизат и излизат от дома им, дори и при факта, че почти не са се задържали вкъщи. Всъщност, в един момент те признали, че са виждали Джунко, но Нобухаро им казал, че тя е негова приятелка. Но дори това е трудно за осмислене, тъй като Джунко била покрита с синини, с белези и отславала все повече и повече с всеки изминал ден. Как е възможно разумен човек да си помисли, че тя е била там доброволно? Още повече,
Съседи свидетелствали, че са виждали родителите на Нобухаро да ремонтират стаята му и балкона, сменяли са шторите и са правили основно почистване на къщата. Как е възможно да не забележат каквото и да било? Аз лично не вярвам в историята им. Да, никой родител не иска детето му да бъде арестувано, но да прикриваш отвличане, изнасилване и убийство е просто отвъд отвратително. Когато полицията се появила на вратата им, те били спокойни и усмихнати. И се държали така, сякаш недоумяват, защо някой би подал такъв сигнал. Те казали на детективите, че са добре дошли да влязат и да огледат къщата. И явно актьорската им игра е била достойна за Оскар, защото детективите решили да не направят огледа и си тръгнали. Очевидно, приемайки за чиста монета това, че щом родителите са толкова спокойни и готови да сътрудничат, то явно няма за какво да крият. С изключение на това, че зад затворените врати на къщата Джунко била подложена на адски мъки. Отвъд многобройните изнасилвания, тя била държана гладна в продължение на 40 дни. Биели я и я принуждавали да яде хлебарки и да пие урина. Тя нямала друг избор, освен да им се подчинява. Държали я гола, дори когато я оставили да спи на балкона през студените зимни нощи. Но зверствата им далеч не свършвали тук. Те я карали да мастурбира пред тях и пред всеки, който ги посещавал. И явно са намирали това за забавно. Те я изтезавали, като пробождали тялото й с ножици, метални пръти, бутилки и общо взето каквото им попаднало под ръка. Те разкъсали левия и глезен с помощта на клещи, а следователите по-късно открили изгаряния в и около гениталната й област. Те я биели толкова зверски, че вътрешните й органи били повредени и тя не можела да контролира ходенето по малка нужда. Абсолютен кошмар, но не свършил тук. Те поставили пиратки в устата й и в интимната й зона и ги запалили, оставяйки ги да избухнат в нея. Аз просто нямам думи. Това е толкова варварско и дори не съм сигурна, че това определение е достатъчно изчерпателно. Но Джунко оцеляла след всичко това. И сега, ако си мислите, че тези зверства имат нещо общо с сексуалният мотив, грешите. Тук единственият мотив е властта, жаждата за контрол и за унижение на жертвата. Това, което Джунко е преживяла през тези 44 дни, е разрушително, както за физиката й, така и за психиката й. Тя изтърпяла нечовешки болки и мъки, а инквизиторите й са се наслаждавали на това. В един момент Джунко е успяла да стигне до телефона и когато е била на път да се обади за помощ, един от похитителите й я видял и я завлякал обратно в стаята на Нобухаро. Наказанието й този път било дори по-жестоко. Те я пребили, а след това намазали краката й с гориво и ги запалили. Джунко оцеляла и този път. Към началото на януари стомахът й бил толкова увреден, че тя не можела да пие дори вода. Всичко, което погълнала, го повръщала на момента. В редките случаи, в които й било позволено да използва банята, на Джунко й отнемало цяла вечност да слезе по стълбите и да се върне обратно. Тя била толкова изтощена, че това усилие изпивало и малкото й останала енергия. Тя вече била толкова отчаяна, че започнала да ги моли просто да я убият и да сложат край на мъките й. Но както вече ни е пределно ясно, в това подобие на хора не вирее никакво съжаление. На 4 януари 1989 година Хироши, Нобухаро, Джо и Ясуши накарали Джунко да играе маджонг с тях. Естествено, идеята за това е отново да унижат Джунко. Имайки предвид състоянието й,
едва ли е изгаряла от желание да играе игрички. Но явно идеята е била точно такава. Тя да загуби и да стане обект на подигравки. Но планът им не се развил точно, както са очаквали. Защото Джунко спечелила играта. Дори след всичко, през което е преминала, тя все пак им доказала, че е по-умна от тях. Това вбесило Хироши и компания. Те направо откачили. До такава степен, че взели една щанга и ударили с нея Джунко толкова силно по главата, че тя получила епилептичен пристъп. По-късно те ще кажат, че в онзи момент си помислили, че тя се преструва. А за да я накажат, запалили тялото й отново. Не след дълго те изгасили пламъците, но Джунко не показвала признаци на живота. Желанието й се сбъднало и смъртта й сложила край на нечовешките мъки, на които била подложена. Хироши решил, че за да прикрият следите от зверствата си, ще е най-добре, ако излеят бетон върху тялото й. Той бил чел за убиец, който се отървал от труп по този начин и му се сторило като добра идея. Речено сторено. Те натикали тялото на Джунко в буре и така го пренесли до дома на Хироши. Там, на площадката зад дома му, те го напълнили с бетон, а след това го захвърлили на сметище край Токио. И в интерес на истината били на косъм да се измъкнат и да не бъдат обвинени в убийството на Джунко. Но съдбата често работи по мистериозни начини. В края на март 1989 година Хироши и Джо били арестувани за изнасилване, което са извършили през декември, докато Джунко все още била в плен. По време на разпита на Хироши, детективът направил малко странен коментар. Той казал: не би трябвало да убиваш хора, което е близко до ума, нали? Очевидно е, че да убиваш не е правилно. И макар да не ми стана ясно защо детективът говори за убийство, след като към онзи момент Хироши е задържан за съвсем друго провинение, то тактика или не, очевидно коментарът му имал въздействие над Хироши. Той помислил, че полицията знае за Джунко и решил, че ако си признае, то детективите ще бъдат по-благосклонни към него и евентуално ще успее да постигне някакво споразумение за по-лека присъда. Но Хироши преценил грешно ситуацията, защото детективите дори не подозирали, че Джунко е мъртва и че всъщност срещу тях стои един от убийците й. Но Хироши им разказал всичко. Описал мъченията, на които я били подложили, начина, по който я убили и също къде точно могат да намерят тялото й. Детективите последвали следите, дадени им от Хироши, и се оказало, че той им е казал цялата истина. Тялото на Джунко все още се намирало на сметището. Полицията стигнала до него на 29 март и дори без признанията на Хироши е щяло да им стане ясно, че тя е загубила живота си по особено жесток начин. Но въпреки показанията на Хироши, съдебната система в Япония не се отнесла към престъпниците, както може би очаквате. От една страна, защото и четиримата извършители били непълнолетни. Дори Хироши, който към онзи момент бил на 18 години. Просто защото, според японското законодателство, за пълнолетни са имали лица, които са навършили 20. Това обаче се променя, но чак през 2022 година, когато възрастта е намалена до 18. Но това не се случва заради случаят на Джунко или други криминални прояви от непълнолетни, а чисто по икономически причини. Тъй като населението в Япония е застаряващо, правителството решава, че за да стимулира икономиката, то трябва да се понижи възрастта, в която човек навършва пълнолетие и се смята за трудоспособен. Но през 90-те години, когато и започва делото на убийците на Джунко, нещата стоят по коренно различен начин. Имената им се пазили в тайна от обществото и били по-познати като извършител А, Б, С и Д.
Дори в момента, ако отворите японската Уикипедия, ще забележите, че те все още са класифицирани по този начин. И докато съдилищата се опитвали всячески да запазят самоличността им в тайна, той един репортер, работещ за японско списание, разкрил истинските им имена. А редакторът, който одобрил пускането на този материал, заявил, че подобни зверове не би трябвало да имат правата на човек. След излизането на статията, хората единодушно решили, че Хироши, Нобухаро, Джо и Ясуши са виновни и няма второ мнение по въпроса. Но въпреки това, съдът взел друго решение. Нобухаро, момчето, което отблъснало Джунко от велосипеда й и стоял за целия план, получил 5 до 10 години затвор, което е чиста подигравка. Но според семейството му, той е този, който е изтеглил късата клечка и присъдата му е несправедлива. В интервю с пресата, майка му дори обвинила Джунко за това, че е разрушила живота на сина й. Тя всъщност прехвърля цялата вина върху истинската жертва тук. Едва ли не Джунко е виновна, че е била нападната, измъчвана и държана против волята й в продължение на 44 дълги и мъчителни дни. Май няма съмнение защо синът ти се е превърнал в истинско превъплъщение на злото. Но да не забравяме, че това е и жената, която се отървала от полицейските служители, когато са почукали на вратата на дома й. Присъдите на другите убийци също не съответстват на извършеното престъпление. Джо получил също от 5 до 10 години затвор, Ясуши се разминал с 3 до 4 години, а Хироши бил осъден да излежи 17 години. По-късно Хироши искал промяна на присъдата си. Разбира се, искал тя да бъде намалена, но вместо това съдът му отредил 20 години. И четиримата трябвало да платят на семейството на Джунко 50 милиона йена. Съобразено с днешната инфлация, сумата възлиза на 600 хиляди лева, което на първо четене не са малко пари, но тази сума, разделена на 4, означава, че всеки един от тях е трябвало да плати по 150 хиляди лева, което според мен е твърде малко и дори унизително. Нима един човешки живот може и трябва да бъде оценен на 150 хиляди лева и 5 години затвор. И въпреки всичко, родителите на Нобухаро, които били на негова страна и го подкрепяли във всяка крачка, отказвали да платят неговия дял. И ако си мислите, че защото не са имали финансовата възможност, грешите. Защото в действителност те продали къщата си и дали парите на другите 3 убийци. Разбираемо, всяка част от процеса, присъдите и последващите събития предизвикали скандал в цяла Япония. Много от хората настоявали, че това е крайно несправедливо, но имало и такива, които били на мнение, че затвора трябва да служи за рехабилитация, а не за място, където да си получиш заслуженото, след като си отнел човешки живот. Но нека хвърлим един поглед на това, как се е стекал животът на убийците на Джунко, след като са излежали скандално късите си присъди. Смятате ли, че са се превърнали в пълноценни членове на обществото? Ако отговорът ви е да, помислете пак. Защото когато Нобухаро, Ясуши и Джо излизат от затвора през 90-те, те се връщат към престъпния свят и извършват още по-ужасяващи престъпления и биват арестувани отново и отново. Първи се е проявил Джо, когато през 2004 година се сдърпал с работник в клуб. Не намерих много информация, но е ясно, че спорът ескалирал до насилие, когато Джо атакувал човека. Той бил пратен за трешетките за още 4 години и бил освободен отново през 2009 година. Той дори сменил името си. Предполагам, за да избегне това хората да го разпознаят като убиеца на Джунко. Но каквито и да са били мотивите му, дразнещото е, че освен малката присъда, която е получил,
той има още един шанс да живее живота си необезпокояван. В същата тази 2009 година Хироши също излязъл от затвора и доста бързо се забъркал отново с организираната престъпност, но този път занимавайки се с финансови измами. Той бил задържан отново през 2013 година и бил изпратен отново зад решетките, а в последствие също сменил името си. Но колкото и лоши да били техните последващи престъпления, сякаш Нобухаро бил и си останал най-злия измежду тях. Между другото, той също сменил името си. Но, както се казва, пълкът козината си мени, но нравът не. Защото на 19 август 2018 година 46-годишният Нобухаро бил осъден отново. Този път за опит за убийство. Един ден безработният престъпник се разхождал по улицата, когато на светофара до него спряла кола с двама мъже вътре в нея. Нобухаро се вгледал в тях и шофьорът го попитал какво зяпа. Това било достатъчно да обиди Нобухаро и той се нахвърлил с юмруци върху него. Приятелят му излязъл от колата и се опитал да ги разтърве, но Нобухаро нападнал и него. Той грабнал парче метал, което било на земята и започнал да ги бие, а след това прерязал гърлото на единия от тях. За щастие жертвите му оцелели, но Нобухаро твърдял, че не е имал намерение да ги убива. Но дори това не е толкова странно, защото той не е допускал, че биейки Джунко, подпавайки тялото й и обричайки я на глад, тя в крайна сметка ще умре. Но ако има нещо по-страшно от убийствените му желания, то това е само и единствено бездействието на властите. На тези, които са имали шанса да спасят както Джунко, така и всички следващи жертви на тези подобия на хора. Семейството на Джунко не успява да се справи с загубата й и малко след това те напускат града и изчезват напълно от медийното пространство, отказвайки да дават интервюта. Те ще трябва да живеят животите си, носейки огромна болка в сърцата си, докато убийците на Джунко се разхождат на свобода. Няма смисъл да се повтарям, като казвам отново колко абсурден е този случай. Колко не на време 17-годишната Джунко е напуснала този свят, без да има шанса да постигне мечтите си. И до каква степен тази несправедливост ме кара да настръхвам. Признавам си, че този случай го разказах със сълзи на очи и се чувствах така, сякаш някой ме беше хванал за гърлото. Бих се радвала да прочета в коментарите какво мислите вие. Ако видеото ви е подействало както подейства на мен, оставете по един палец нагоре и се абонирайте за канала, ако все още не сте. А сега ви казвам чао и до следващия път.